Ето такава демонстрация направиха специално за зрителите на военния телевизионен канал обучаващите се в Центъра за подготовка на сержанти в град Сливен. По традиция командирът на поделението, полковник Любомир Вачев, прие строя и поздрави личния състав. В днешния ден, прекланяйки глава пред саможертвата и безпримерната храброст и героизъм на дедите ни, с гордост можем да отбележим, че със своята история Центърът за подготовка на специалисти винаги е бил достоен наследник и продължител на най-добрите традиции и умения на българското воинство. Нашите постижения не може да ни радват. Те са извоювани и защитени с много усилия, положени от целият личен състав. Бившата танкова бригада отвори врати за посетители, които имаха възможността да разгледат лекото и тежко стрелково оръжие, с което разполага поделението. Най-доволни бяха децата. Можеш ли да маршируваш? Да, я, ела тук да ми покажеш. Ела. Е, тук на асфалта ми покажете двамата. Е, от тук започнете как ще марш. Чакай се един до друг. Тримата. Готови ли сте? Готови ли сте? Тръгвате да марширвате. Едно, две, три. Музеят на военното формирование също беше отворен за посетители. Този музей, в който се намира в момента, музея на закрито, е открит във връзка с 65-та годишна от връчване на бойното знаме на формированието. 6 октомври 1950 година е връчено бойното знаме на формированието от генерал-лейтенант Греков. Оркестърът към формированието показа, че може да свири не само военни маршове.